Вратът ви е скован и болезнен и търсите начин да го отпуснете? Здравейте! Аз съм DM Physio и в това видео ще ви покажа 5 главни мускула, които причиняват болка във врата и как да ги разтегнете. Преди да ви покажа техниките обаче, ще се запознаем с това как са разположени и какви движения извършват самите мускули. Това ще ви помогне да съобразите къде точно трябва да се усеща разтягането при изпълнение на техниките и как да го постигнете. За това ще започнем с анатомичната част, а комплексът от техники за разтягане ще видите в края на видеото. Един от главните виновници, що се отнася до сковаността във врата, е трапецовидният мускул. Той се разделя на 3 части, в зависимост от това на къде сочат мускулните влакна. Горната част започва от основата на тилната кост и от първи до седми шиен прешлен и се захваща за ключицата и акромиона. Движенията, които извършва, са повдигане и външна ротация на лопатката и екстензия на врата. Средната и долната част започват от първи до 12 торакални прешлени и се захващат за гребена на лопатката и акромиона. Те извършват аддукция, спускане и външна ротация на лопатката. На тази схема може да видите на кои места се усеща болката при възпален или скъсен трапецовиден мускул. Леватор скапуле започва от първи до четвърти шиен прешлен и се захваща за горния ръб на лопатката. Извършва латерална екстензия във врата, също така повдига лопатката и я ротира надолу. Често, когато е възпален този мускул, болка се усеща точно на тези места и разтягането му може да има много добър ефект. Ромбоидеите започват от 7 шиен прешлен до 5 торакален и се захващат за вътрешния ръб на лопатката. Те повдигат лопатката нагоре, а също така я придърпват и стабилизират при движение. На тази схема може да видите къде се усеща болката при патология на тези мускули. Мускули скалени са 3 отделни мускула, които започват на различни места от 2 до 7 шиен прешлен и се захващат за първо и второ ребро. Те ротират, привеждат и флектират шията и повдигат първо и второ ребро нагоре. Мускули скалени често са отговорни не само за скованият и болезнен врат, а също и за стрелкаща болка и изтръпване надолу по ръката. Стерноклейдомастоиделусът има 2 глави, които започват от ключицата и гръдната кост и се захващат за темпоралната кост, която се намира точно под ухото. Този мускул често е скъсен при хора, които работят на бюро. Вратът се накланя напред по този начин и колкото повече се накланя, толкова по-голяма тежест пада върху прешлените, от което произлизат и дисковите хернии. Ако искате да разберете повече за дисковата херния на врата, може да видите видеото в канала ми. Първото упражнение се изпълнява в изправено положение. Слагаме лявата си ръка зад гърба по този начин, а дясната на главата, като издърпваме главата настрани. Опитваме се да доближим ухото към рамото. Когато достигнем максималния обем на движение, отпускаме леко и избутваме с главата в противоположната посока, като ръката стабилизира. Натискът не е много силен, трябва да се усеща как мускулът се активира. Задържаме така за 10 секунди и след това разтягаме максимално. Отново връщаме малко главата назад и активираме мускулът за 10 секунди, след което отново разтягаме. Тази техника се изпълнява за всяка една от страните по 3-4 пъти, като с всеки следващ път се стремим да достигнем по-голям обем на движение. Важно е да се разбере, че мускулите се разтягат най-добре, когато се активират и затоплят. Затова тази техника има толкова добър ефект, защото първо затопляме мускулатурата и после разтягаме. Следващото упражнение се изпълнява по подобен начин, но този път навеждаме главата максимално напред и надясно, така че брадичката да докосва ключицата ни. Лявата ръка се слага зад гърба, а дясната отзад на главата. След достигане на максималния опън, избутваме главата назад и наляво, като лявата ръка отново стабилизира.
Задържаме така за 10 секунди, след което избутваме главата още малко напред с ръка. Повтаряме техниката 3 до 4 пъти за максимален ефект. Позицията за разтягане на мускули с канени е подобна на тази на трапезовидния мускул. Ръката отново се поставя зад гърба, а главата се навежда назад и надясно. Трябва да се усеща разтягане в тази област, без да се стига до силна болка. Техниката е същата. Отново бутаме в срещуположната посока с глава, докато ръката дава съпротивление за 10 секунди, след което отпускаме и разтягаме. Техниката се изпълнява 3 до 4 пъти за всяка страна. Следващия стрек се изпълнява в изправено положение, като лявата ръка държи ключицата и гръдната кост да не се движат. Главата се навежда настрани, назад и се ротира леко наляво, за да се получи тази позиция. Дясната ръка отново се използва за съпротивление на мускулът и се задържа за 10 секунди, след което мускулът се разтяга. Повтаряме техниката 3 до 4 пъти за всяка страна. Разтягането на ромбоидеите става последният начин. В седнало положение хващате кръка по този начин, след което го изпъвате и прибирате. Ръката дърпа кръка назад, а кръка дава съпротивление. Повтаря се така 5 пъти, след което кръка се изпъва максимално напред и нагоре. В това положение се разтягат както ромбоидеите, така и средната и долната част на трапеца. Ако това видео ви е било полезно и искате да ме стимулирате да правя още подобни видеа, моля, подкрепете ме чрез Revolut. Също така, харесайте и напишете в коментарите какви болки имате и какви други видеа бихте искали да видите. Пожелавам ви приятен ден и до скоро!